Аз съм българче от... Аз съм българче и силна. С хубости блага обилни е родината ни мила. Само това сме научили, скъпи родители. Това е най-важното. Ние сме още малки, но ви обещаваме, че до година ще научим цялата стихотворение. Благодаря. В излизащия тук районен вестник Тетевенска трибуна, на който 20 години бях главен редактор, написах повече от 450 исторически очерци по различни въпроси от миналото на Тетевенския край. Но поради това, че вестника бе недостатъчен за по-големи исторически материали, отрано започнах да пиша книжки с такава тематика. За целта се рових по архиви в библиотеката,